интересува. Това са новините на Национална телевизия КИС 13. Започваме! Това са новините на телевизия КИС 13. Аз съм Жасмина Косева. Добър вечер! Опит за покушение на главния прокурор Иван Гешев. Атентатът е станал днес малко преди обяд на пътя между Самоков и София в района на село Ковачевци. От МВР информират, че при инцидента няма пострадали хора от екипа на обвинител номер 1, нито случайни граждани и други участници в движението. Взривът е изключително силен. По сведения на очевидци, огненият стълб, който е изригнал, е бил с височина 4-5 метра. На мястото се установи кратер с дълбочина 30-40 см и диаметър близо 3 метра. Това е на непосредствена близост до пътното платно, банкета. Освен всичко друго, взривът има насоченост. Взривът има ясна насоченост към пътя. Към пътя, към преминаващите автомобили. Бомбата е била не само с голям тротилов еквивалент, не по-малко от 3 кг тротилов еквивалент, по първоначалния мнение на експертите, но и с осколки. Множество осколки, които се разпиляли и забили в отсрещните дървета, т.е. именно в дърветата, посока от банкета, през пътното платно към дърветата. Очевидно, бомбата е била, взривното устройство е било с намерение да убие. Не е било с цел свършване, не е било фойерверки, изключително силен взрив, включително с осколки. Съчмите, металните съчми, които намираме, които са част от които са забили в дърветата, са с големина колкото човешки нокът. Толкова големи метални съчми. В момента се провеждат огледни действия, включително с следови кучета, търсим следи от евентуални извършители. На място на местопроизшествие са намерени маркери, които очевидно са оставили извършителите. Определени маркери, определени предмети, спрямо които да се когато премина автомобилът, бомбата да бъде задействана. Очевидно, професионално подготвено покушение, изключително професионално и добре изпълнено. Няма закон, който би могъл да предотврати домашното насилие. Това заяви в Русе министърът на правосъдието Крум Зарков за поредния случай, при който беше убита жена в Перник. С насилниците, с престъпниците и въобще с хората, които нарушават закона, трябва да се работи. Ако се мисли, че само се затварят и всичко свършва, това не е така. Трябва да се работи така, че те да бъдат превъзпитани, когато е необходимо, ако имат психически или други трудности, да бъдат лекувани, така че да не нараняват повече. И това е, между другото, една от големите теми, с които се занимавам като министър на правосъдието. Не говоря за затворите и за затворническото дело просто така. Затворническото дело, рецидива е заплаха за всички нас, тези, които са извън затворите, защото тези хора влизат, биват наказани, след което излизат и повтарят престъпленията си и някои страдат. Голямата цел е да не се стига до крайната фаза на домашното насилие, като се защити жертвата, казва още Крум Зарков. Страшно много жени и деца са подложени на тормоз от най-различен характер или са държени в зависимост, психически, финансов, всякакъв. Като казвам, че трябва да се работи първото, което трябва да се направи, е да се защити жертвата, да бъде изведена от там, където е застрашена. От там нататък се започва цяла една процедура. По думите на правосъдния министър, няма закон, който може сам по себе си да предотврати домашното насилие или да го спре да се превърне в трагедия. Но ето това е случай. Много често са такива, когато е имало оплакване, имало е предприети мерки и в крайна сметка по една или друга причина се стига до фатален развой. Не искам да се фокусираме върху който и да е конкретен казус, но твърде дълго време този дебат не успява да се проведе по някакъв нормален, бих казал, начин и за съжаление за това се плащат понякога човешки жертви. Някои икономически дейности в Русе могат да останат без персонал през това лято. По данни от инспекцията по труда, това се отнася най-вече за работници за селското стопанство, както и кадри за хотели и ресторанти.
За недостига на работна ръка инспекторите разбирали по време на редовните консултации, които правят с бизнеса. Тази година дори с непълнолетните едва ли ще успеят да попълнят състава, който им е необходим. В селското стопанство от няколко години е така тенденцията, но тази година имахме няколко работни срещи с земеделски производители и те казват: много е трудно да се намери местни хора, които да работят в селското стопанство. В селското стопанство производителите търсят решение на проблема с така наречените мобилни групи. Пристигат от Южна България цели семейства, работят на полето. Там проблема е, че семействата са и с малки деца. Това акцентираме също при проверките. В селското стопанство, работата на непълнолетни, да не кажа забранена, но е нежелателна заради условията, които са на открито. Наредбата за наемане на лица на непълнолетни категорично казва: работа при тези условия не. Но тези групи пристигат всички с децата си. И тях също ги ангажират. Това, което посъветвахме земеделските производители, да имат предвид, че наемането на такива лица е криминализирано и прокуратурата съответно образува производства срещу тях. Бизнесът в Русенско се опитва да задоволи нуждите си от работна ръка и с кадри от чужбина, като процедурата минава през миграционните служби и агенцията по заетостта. Съгласно закона за трудовата мобилност, трудовата миграция, работодателят е длъжен, когато наеме чужди граждани, в 10-дневен срок от наемането им да уведоми дирекцията. Да, действително има наети украински граждани в Руси. Всичките те са с временна закрила, т.е. не минават по тежката процедура през миграционните. С трудови договори са, като установен на работа не сме установявали, но те подлежат, понеже пристигат уведомленията, подлежат на контрол в последващ етап. Най-често украинските граждани работят в ресторантьорството и строителството, а жените са основно в шивашкия бранш. Първомайско тържество Русе отбеляза Деня на труда. Честването на празника премина под надслов «Мир, труд, солидарност» и беше организирано от КНСБ и КТ Подкрепа, заедно с местната организация на БСП. На площад Свобода пред сградата на общината се събраха десетки граждани, за да отбележат Деня на труда и Международната работническа солидарност. Поздравителен спектакъл за празника поднесоха изпълнители от фолклорен танцов театър Найден Киров с ръководител Богдан Донев. В тържеството се включиха и много русенци, които се хванаха на голямо хоро. Първомайското тържество беше под надслов «Мир, труд, солидарност» и беше организирано от двата синдиката заедно с БСП Русе. Разбира се, на дневен ред е това, което се случва и в страната. Съставянето на правителство, бюджет, приемането на бюджет е от изключителна важност за нас, защото ние разчитаме със своите искания, които поставихме, за достойно възнаграждение на работещите във всички сектори, не само в бюджетния, както доскоро искахме там определено възнаграждение. Искаме заплащане достойно, по-високи заплати на всички във всички сектори и, разбира се, увеличение на минималната работна заплата. Всички цени се покачват, инфлацията расте, нека и доходите да растат, за да могат да преживяват достойно работещите българи. Историята на празника се свързва с работническото движение през 19 век и протестите за зачитане на елементарни социални права. Началото е поставено на 1 май 1886 година в САЩ, когато профсъюзите провеждат мащабна национална стачка с искане за въвеждане на 8-часов работен ден. В България 1 май е обявен за официален празник през 1939 година.
Близо 3000 души събра традиционният курбан за здраве и берекет в Сливополе. Беше раздаден пилав, приготвен с близо 1 тон месо. Храна получиха и жители в общината, които се обслужват от социалния патронаж. Всяка година инициативен комитет от жители на Сливополе организира курбан с молебен за плодородие, здраве и берекет, разказа председателя Мехмет Билюк Башев. За 15-16 години правим различно. Това е традиция на полския курбан. Имаме два бика за клани, 5-600 кг, 5-6 овце, около 1 тон месо. Или това по принцип около 3000 порции. Приветствие към участниците отправи кмета на община Сливополе Валентин Атанасов. Той благодари на инициативния комитет за традиционния курбан, който събира на едно място хиляди жители на общината, независимо от тяхната вяра. Община Сливополе има прекрасни истински граждани и това се личи и с днешното мероприятие. Не можете да си представите, не, вие си го представите колко много е силен този момент, днескашния курбан, от душа и сърце, кой каквото е имал възможност да даре за касата на курбана, за да се проведе, го е направил, всичко е от сърце, всичко е за здраве, всичко с много любов, с много добри човешки неща. По време на курбана бяха отправени молитви за здраве, благоденствие и единство. Благодат, берекет, задруженост и все така да бъдем единни. Защото Всевишния Аллах повелява там, където хората са единни и моята ръка на благодатта ще бъде заедно с тях и ще им помага. 800 порции пилав от курбана бяха раздадени и на жители в общината, които се обслужват от социалния патронаж. Спортен клуб Шуменска крепост спечели отборната купа Свети Георги на турнира по кикбокс, който се проведе в Бяла. Домакините от спортен клуб Минотавър се представиха отлично, като останаха на второто място. Техният състезател Кенан Кемал обаче спечели купата за най-атрактивен състезател. Турнира по кикбокс за купа Свети Георги се проведе за трета поредна година в Арена Бяла. В него участваха над 110 състезатели от 20 клуба от цялата страна във всички възрастови групи, от 7-8 годишни деца до мъже и жени. Отборно на първо място се класираха състезателите от Шумен, като домакините от спортен клуб Минотавър от Бяла останаха втори. Техният кикбоксер Кенан Кемал обаче спечели купата за най-атрактивен състезател след нокаут още в първия рунд. Тази година имаше клубове от цялата страна. Няма да ги изброявам всички. От Свиленград, от Козлодуй, от Сандански, Варна, Бургас, София, Нови пазар, Шумен и така нататък и така нататък. Първо място отборно се класира клубът на Шуменска крепост, като втори останаха спортен клуб Минотавър, които са и домакини на събитието, съвместно с община Бяла. Купа за най-атрактивен състезател взе Кенан Кемал, също от спортен клуб Минотавър, след зрелищен нокаут още в първия рунд над своя противник. Надяваме се още дълги години клуба да организира с помощта на община Бяла такива турнири, прекрасни, грандиозни събития, които привличат все повече и повече хора и набираме все повече и повече състезатели. Очаква се до година срещите да се провеждат на два ринга и по този начин да се привлекат още повече състезатели за участие в турнира. С изложба Регионална библиотека професор Боян Пенев в Разград отбелязва 141 години от рождението на патрона си. В експозицията могат да се видят документи, представящи връзката му с Разград, семейни снимки и спомени на негови съвременници.
Вече 31 години библиотеката носи името на живелия в Разград най-известен български литературен критик и университетски преподавател, сполучливо наречен от организаторите на изложбата «Аристократа на духа». Редки издания на книги от личната библиотека на Боян Пенев от руски, полски, френски и немски автори го разкриват като интелектуалец, който владее библиографските подходи. Той е живял в Разград, учил е в Разградската гимназия. Тук се е научил на няколко езика, композирал е и е рисувал, 4 езика е владеел и затова ние се радваме и се гордеем с името на патрона на библиотеката. Най-широко е представен приноса му за развитието на новата българска литература, като са експонирани издания на негови трудове, с които той полага основите на литературната критика у нас. В фоето са наредени винилни платна, чието материали са взети от Националния държавен архив, а също така в витрините са наредени книги от фонд «Редки и ценни». Имаме ценни книги на професор Боян Пенев за Възраждането, за великите българи от Възраждането, за Дора Габе, за Елисавета Багряна. Имаме редки и ценни книги, които най-старата е лично дарена от Боян Пенев, която чрез роднините му е предадена в библиотеката, а имаме специално една книга, която е надписана от племенницата на професор Боян Пенев, която е дъщеря на Никола Пенев, по-големия брат на, както съм го нарекал, аристократът на духа Боян Пенев. Изложбата, посветена на професор Боян Пенев, може да се види до средата на май. Ще ви разкажем за едно изкуство, което е възникнало преди повече от 2000 години. За негова родина се смята Индонезия, по-точно остров Ява. Един от най-добрите клубове с богата история в страната по батик, вече 30 години функционира в Търговище. Батикът е роден преди повече от 2000 години. Предполага се в Индонезия, на остров Ява. Древното изкуство съчетава умения в рисуването и работата с текстил, багрила и восък. Един от най-добрите клубове по батик в България е в Търговище. Работи вече повече от 30 години. Христина от първите му възпитаници и днес вече преподава. Дипломната ми работа в магистратурата беше в техника батик. Направих доста пана и успях да направя впечатление, защото в университета не се изучава такава техника. Тя е доста рядка в страната, даже дали не сме само в Търговище творците на тази техника. Рисуваме основно върху текстил с разтопен восък и текстилни бои. Това е древна индонезийска техника, която е доста по-различна от обичайното приложно изкуство. Има дълъг процес на работа и много етапи, които трябва последователно да се следват. Преди да стигнем до разтопяването на восъка обаче, ни е нужен проект. Рисувам на този блоков лист и след това ще го мина с восък. После ще го отсвеча. Ще го мина още един път с восък. После ще го прехвърля върху плата. Аз в момента правя заек, а след това ще довършвам фона. В тази рисунка сега ще стане за принасяне на проект. Аз принцип много обичам да рисувам, за това искам да се запиша тук. Защото е нещо ново за мен и никога не съм го правила. Сестра ми откри тази идея да дойде тук и да рисува. И първия ден, когато бях с нея само да видя точно за какво става на въпрос, и оттам се запалих по това нещо. И тук се рисува върху плат и не се рисува с обикновени бои. Дойдох, защото ме харесва да рисувам. В момента е гладя, за да може да се махне восъка. Освен върху плат, тук рисуват и върху плочи, дърво, стъкло и камък. Учат се как се прави декопаж, бижута и пана от вълна. Те я прави книгоразделители.
Това е експлодивна смола, едно към едно са и съхне 10 часа, затова трябва да се направи и да се бърка 2 минути едно към едно. После се нанася внимателно върху него и се чака 10 часа. Клуб Батик е член на Сдружението Приятели на Индонезия и неведнъж са гостували в посолството на страната. А преди време и самата посланничка на Индонезия гостува на клуба с творбите си и заедно с децата демонстрира уменията си в изкуството батик. Това бе по-важното от деня. Тези и още новини може да видите на нашия уебсайт kis13.net. Сега вижте прогнозата за времето и останете с нашата програма. Приятна вечер!